Ей се по Евангелие, според светия евангелист Йоан Богослов, да внимаваме. В онова време имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също и Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исусу майка му, вино нямат. И Исус и казва, какво имаш ти с мене, жено? Още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни делви, поставени за миене по юдейски обичай, побиращи по 2 или по 3 мери. И Исус им казва, напълнете делвите с вода. И напълниха ги догоре. Тогава им казва, налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато старият сват вкуси от водата, що се бе превърнала на вино, и той не знаеше отде е това вино, а служителите, които бяха донесли водата, знаеха, той повика младоженеца и му казва, всеки човек слага първом доброто вино и когато се понапият, тогава по-долното, а ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус стори начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си. И учениците му повярваха в него. И сподоби нас, Владико, с дързновение осужденно смети призивати Тебе, небесного Бога Отца и глагола Ти. Отче наш, иже си на святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Слушни даж нам днес и остави нам долги наши, яко же не оставляем должником нашим, и не введи нас во но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който всичко си сътворил със своето могъщество, утвърдил си вселената
вселената и си украсил венеца на всичко сътворено от Тебе, като даваш и тази обща чаша на съчеталите се за брачно общуване, благослови с духовно благословение, защото се благослови Твоето име и прослави Твоето царство на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и във вечни векове. Амин. Чашу спасения примом и имя Господне призовом. Чашу спасения примом и имя Господне призовом. Чашу спасения примом и имя Господне призовом. Може ли да дойдете малко по-напред заедно с коновете, четиримата? Сега ще обиколиме 3 пъти около Светото Евангелие и на 4 тях страни, като сте срещу мен и ви благославям със Светия кръст, леко ще се покланяте заради кръст. Моля ви, да? Окей. Исаеликой, дева име очем, и роди сина Емануила, Бога же и человека, восток имя Его, Его же величающе, Дево блажаем, святым мученици, добре страдалчествовавшим и венчавшися, молитесь яко Господу, помиловатися душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвалом, мучеников радование, их же проповедь, Троица едино сущная. Авраама, бъди благословен като Исаака и умножи се като Якова, ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди. Амин. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека и умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото
Бог тъй е благоволил. Аз не мога да гледам часовника. Отец, Син и Свети Дух, Всесвята единосъщна и животоначална Троица, едно Божество и Царство, да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък в живот и вяра, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите и обещаните блага по молитвите на Света Богородица и всички светии. Амин. Благоденствено и мирно е житие, здравие и спасение, и въвсем благо е поспешение. Подаш, Господи, венчанним рабом Твоим, пламен и пенка, възприемником им. Людмила и Велин, родителям им и всем сродником им празнующим празник сей, и сохрани на многая лета, молитвами светих Отец наших, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Дали честито, не е нужно да казвам, че и аз се вълнувах наравно с вас, тъй като си давам сметка каква стъпка предприемате днес. Нека Господ по тези чудесни молитви, които са въплатени в Светото Таинство Венчание, наистина да ви благослови и да излива всичките свои небесни щедрости над вас. Да си родите хубави и добри дечица, които да ви радват и да са слава и чест на родината, от която идваме. Бог да благослови те да живеят, вие също, разбира се, преди тях, в все по-добри условия и да може един ден отново да се видим тук в църквата при първото кръщение още. Или в новата ни църква, която вече е почти готова. Бог да бъде с вас. Желая ви един прекрасен празник днес. Моля сега Пламен да целуне Евангелието и да дойде до мене. Пуснете се сега. Дайте ми свещите на мене, моля. Ще закъдем. Заповядай до мене. Моля те ти сега да целунеш Евангелието. Да знае до мене така. Честито. Заповядай за следито. Заповядайте вие целунете Евангелието и поздравете младоженците. Моето село се целува. Заповядайте. Извиняйте, малко да ви развесела, защото сте много сериозни. Бог да бъде с вас, да чудесни кумове. Благодаря също нас. Да.
Извинявайте, ако не ви е харесал. Истинно блажитя Богородицу. На добър час. Бог да бъде с вас. Както се помолихме вътре, да ви даде добри чеда, да ви радват. Това са венчалните свидетелства от предца на Бога си, отзад на Невци. Ще ги дам на някой, на кума ще ги дам. Сега тези свещи ще ги изгасите, ще ги палите в деня на венчанието ви, на Коледа, на Великден, на рождените ви, на именните дни, докъдето има да горят. Да? Всичко добро желая. Бог да бъде с вас и идвайте по-често на черква. Всичко добро. Бог да бъде с вас. Всичко. Много се радвам. Много се радвам. Всичко най-добро. Не сте много закъснели. Случайно погледнах в ултара часовника. Моля.